Добре, сега малко ще покарам. Сега отивам за някъде, сега ще си дойда. Виждал си вече. Но къде е мотора ми? Той на място. Какво направи с мотора ми? Той не е твой, аз си го открих тук. Съжалявам, ти ли си бил тук? Да, отидох да е на мое място. А после какво заварвам? Един, който ми взе мотора. Веднага ми го дай. Няма да стане. Извинявай. Не си ми подавал, сега ще ти го дам. Не ти вярвам много. Ти си нинджа. Нинджите ми са много. Какво? Не! Проклятие! Но ти какво направи? Използвах електричеството. Тук май може да използва електричество. Запаскай, трябва да го удара сега. О, да, рицарите винаги печелят. О, не.